През 1908 година във Велико Търново с манифест княз Фердинанд обявява независимостта на България. С този акт на практика се отхвърлят последните васални връзки с Османската империя. Княжество България става независима държава начело с коронования цар Фердинанд. Високата порта, а след това и великите сили признават официално българската независимост. 22 септември е обявен за официален празник с решение на Народното събрание от 10 септември 1998 година. Условията за обявяване на независимостта на младата българска държава в началото на 20 век били изключително благоприятни. През лятото на 1908 младотурската революция в Османската империя завършва с успех за реформистите. Австро-Унгария, една от великите сили, наложили Берлинския договор, се готвила да анексира две от провинциите на империята Босна и Херцеговина, т.е. да го наруши. Затова и българският княз Фердинанд се обръща директно към император Франц Йосиф, за да съгласуват действията си. Междувременно българските власти завземат източните железници в Южна България и това поражда икономически противоречия между Австро-Унгария и страната ни. Австро-Унгария обявява анексията на Босна и Херцеговина на 20 септември. Два дни по-късно в църквата Свети 40 мъченици княз Фердинанд прочита манифеста за обявяването на независимостта и се отслужва молебен за благоденствието на българската държава. След това министър-председателят Малинов прочита отново манифеста на историческия хълм Царевец пред събралото се хилядно множество. Провъзгласяването на независимостта не само е голям успех за българската дипломация, но и след него васалното княжество започва да се нарича Царство България, а българският владетел – цар. Деликатната ситуация, която настъпва след нарушаването на Берлинския договор, е успешно разрешена. Първо била спечелена Британската империя, която постави условието да започнат преговори между българското правителство и Високата порта. Те стартират веднага и българската делегация е водена от Андрей Ляпчев. По време на тях Високата порта иска България да заплаща голям данък. В качеството си на министър-председател Малинов заявява, че независимост не се откупува. Дори се стига до частична мобилизация на българската армия. Русия не желае военен конфликт на Балканите и се заема да посредничи в преговорите. Тя се съгласява да опрости дълга на Османската империя, останала още от руско-турската война от 77-78 година, в замяна на което Високата порта се отказва да иска обезщетение от България и признава независимостта й. Официално това става на 6 април 1909 година, след което в продължение на 10 дни европейските сили признават България за царство и за независима държава.